Здравейте, колеги! Сега ще направим едно кратко ръководство за качване на снимки в сайта на Chrysler. За тази цел аз ще избера една снимка, която е произволна, в случая на моя милост. Отваряме я с Paint, за да може да я оразмериме, тъй като в сайта, където трябва да се качи снимката, има изисквания за размери. След като е отворена с Paint, избираме Resize, избираме пиксели, на хоризонтал да задаваме 800, вертикалните размери той си ги изчислява самостоятелно, даваме OK. Така, сега след това трябва да запазиме снимката на удобно за нас място. В случая ще я запазя на десктопа. Избирам файл, Save as, JPEG формат. Давам на този компютър, на десктоп. Тук е името на снимката и натискаме Save. Това приложение го минимизираме, тези снимки също минимизираме. Ето е, нашата снимка е запазена на десктопа. Отваряме браузъра, а в лентата изписваме picbg.net и Enter. Тук е мястото, където се качват снимките. За да можем да добавим снимка, трябва да сме си направили предварително регистрация. Ние вече имаме такава. Тук за вход изискват имейл адрес, съответно парола се въвежда и избираме влез в акаунта. Така работи малко бавно нета при нас. Така. Това са няколко папки, които ние сме си направили, за да бъде по-систематизирано, местата, където сме ходили, да са по-систематизирани. В случая ние избираме папката с Chrysler. Отново изчакваме. Сега, за да качиме новата снимка, избираме бутон Качи нови снимки. С ляв бутон на мишката цъкваме върху бутончето. И това е екрана, който се появява. В случая можем да качиме 3 снимки. За нас в момента е необходима само една снимка. Заглавие на снимката, ако искаме, можем да я отбележим, ако искаме, не е задължително, по същия начин и описанието. На този ред ще се изпише името на снимката, след като я прикачим. За да го направим това, трябва да натиснем с ляв бутон на мишката Browse. Отваря ни се десктопа и от него избираме снимката, след това избираме Open. Така, повече снимки няма да качваме за момента, за това избираме бутончето, отново с ляв бутон на мишката, качи изображенията. Тук проявяваме търпение, тъй като се качват малко бавно. Това е лентата, която показва какъв процент от снимката се е качила. Когато стигне до края, излиза този екран и това значи, че снимката е качена. Ние потвърждаваме с готово. Пак изчакваме. Нашата снимка е на последно място. Всяка снимка има два адреса, които може да се използват, за да се добавят в
за да се добави път до снимката в съответно прикачването й. За тази цел ние избираме директния линк, маркираме го, с десен бутон на мишката даваме копи или другия вариант е с Ctrl и C. След това отново се връщаме в браузъра, избираме нов таб и тук пишеме chryslerclub.com, това е ясно. Отиваме в форум, вход, за да влеземе. Тук записваме ID-то, паролата, вход, това е ясно, това няма смисъл да го обяснявам. Така, от форум избираме дискусиите, т.е. мястото, където искаме да качиме снимката. В случая ние ще използваме свободни дискусии. Искаме да качиме снимката в галерия. Ето тук сме качили няколко снимки. Сега за тест аз ще кача тази, която току-що избрахме. Слизаме на края на страницата, където можем да напишем мнения. Избираме бутончето снимка с цъкване на левия клавиш на мишката. Появява се ето този екран. Това в момента, което е изписано като адрес, е излишно, затова го изтриваме. С Ctrl и V добавяме адреса, който вече сме копирали, или с десен бутон на мишката, като цъкнеме. Нека да демонстрирам.